И здравейте хора, вие сте Shadow MV и този път поредицата играем различни игри. Ще започне с епизод на Rocket League. Започваме и така поредица на Rocket League. В същата тази поредица играем различни игри. Отново съм с моя колега, представи се. Здравейте. И в този епизод мислим да се разкрием имената най-накрая. Да не си викаме само колега. Аз се казвам Емо, може да я викате. Аз се казвам Иван, но може да викате Ваню или Ванка, както Ванката е по-добре според мен. И също така другия колега, защото не иска да му разкрием името, така мисля. И ако питаш, защо си разкрием имената сега? Защото малко по или утре или други ден щехме да вземем видео на Fortnite. Но видеото нямаше да се получи добре, защото Ванката го нема и просто решихме да се разкрием имената в този епизод на Rocket League. И сега ще започнем да играем, може би компетите ще играем. Аз съм от мишка клавиатура. Той е от джойстик. Аз те право пускам. Той е по-добър от мен. Със сигурност е по-добър от мен. И тук що изиграх тренинг кампа, преди да започваме това видео. И сега го започваме. Разбира се, трябваше да го започнем. Видео на Rocket League. Ванката ме кара от сума тия време да направим видео на Rocket League. Аз винаги му отказвам. Бей. Малко си прецаках екрана, защото има някакви жълти неща отстрани. Но мисля, не е такъв проблем. Точно така като рамка, едно хубаво такова хубавичко. Оу. Както ви казах, той е много добър. Аз съм целия вратът. Така че... Сега ще му центрирам вътре. Този други ще е да засече. О, този други сега ще се спусне да я взима. Браво. Отбихме я малко. Той сега ще вкара гол. И ето, казах бе. Той вкара гол, аз направих асист. Той е много добър. Това пък ще е много добре. Аз нямам ранг, той е нещо от сорта на Gold или Platinum, не знам точно какво. Gold 1. Той има ранг, аз нямам, аз тук ще започна да играя, така че разбираемо. Изиграх си тренинг кампа, разлучих бутоните, смених си някакви бутони, защото не ме кефеха. И тази поредица на Rocket League според мен ще е много хубава и ако искате мога да я продължим. И ама интернета малко се лъжи с мен. И винаги казваме, ако искате може да продължим, но това е защото още не сме пуснали коментарите. И след това видео ще видя точно как се пускат. Ще ми отнема малко време със сигурност. Даже не знам дали след това видео ще го направя, защото толкова много време ми отнема. А не трябва да ходим на училище все пак. И трябва да пишем такива неща. Но това е странично нещо. Ние сега мислим само за YouTube. Човек, не е буст, това беше млад. Да, ще Аз малко ми изгърмя буста. И ето сега сме на път да вкараме. Няма. Нещо. Това ме влезе. Не, малко си вкарах автогол. Целта не ми беше такава. Тук много бързо. Не можах да я засека точно. Добре. И се я пратих баш във вратата. Както ви казахме, това започвам да играя, не ме съдете. И както винаги ще кажем и това е в другото видео, в най-скоро време ще гледам да пусна тези коментари най-накрая. И да може да пишете вече и да ни задавате въпроси. Защото ще е наистина много интересно да ги видим и да ви видим вашето мнение по въпроса. Спасих. И както знаете, от време на време се дразним, но по принцип не псуваме, защото няма смисъл, не сме чил. Вече на това, Да, аз го взривих.
Направо го убих. О, напред. О, това беше много добро центриране. Сега вкарвам. Ужас. Ще си вкараш автогол, бе. Какво правиш, бе? Ванка, ще си вкараш автогол. Ама аз карам, ама колата карам. И от тук, за нощта, Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо някой друг път. Чакай да зачулиме малко гумите. И това перфектно се е fucking kill. Трябва да си по-назад. Това да се сече. Се секах ти в Кристиано Роналдо. Оу, yes. Беги, бе, как ми забуста. Не го съм. Бе! Мали, вкара си автогол. Мали, вкара си автогол. Човек, за кога буташ, бе? Ще бъде да дигна. Аз трябва да ритам и ти. Не ти че ме буташ. Какво правиш, бе, не, бе? Ти наркоман ли си? Малето за направо ме бумна. Много лош. Той ме взриви. То е преценено, бе. Майко, това направи бах ти сейва. Центриране! Какво правиш? Ама и той какво прави? Той са по-въртел, но тя че съм тук да избере в... Мали! Изкарай! Изкарай, браво! Дай, браво. На тебе. Не, нямам полув човек. Я се търши... Дай! Дай, браво! Браво, момчета и хора и момичета, ако има, които гледат. Браво, Карахме си втория гол. Много сме добри. Малко да добрям в кавички. Или сме много добри, или просто се паднахме с слабаци, не знам. Айде! Отказа се! Нямам буст. Си буст. Това ще ме първата победа, by the way. Не, дръж! Давай вътре, давай. Давай, човек. Браво! Давай! Айде! Бихме ги момчета! Има момичета, ако има, които гледат. Не знам точно нещо, защото нямам коментари. Браво! Айде, хора! Бихме си първия матч, който играх в тази игра. Първата му победа беше друга. Първата ми победа. Не! Не може да вкараш. Майко! Мали, този удари. Мали. Не. Този ще вкара. Това беше първата победа. Буквално. Аз не правя геймпа, човек. Как? Не бе, аз. Аз тук нямам ранг. Аз съм на ранкет или бронз, не знам точно какво е това. Ти си нищо. Аз съм нищо буквално. В момента, ако си печели всичките игри, ще спусне над гол 3, над гол. Нещо такова, ще спусне някъде платил. Ако спечели всичките, ще ти. Ама всичките колко? Всичките победи, 10. Ако ги печеля, ще ми даде платино. Мали. Избързах. Че аз тук ще... Не, мали! Засечи я. Не, аз нямам буст. Аз съм в момента безполезен. То ми откара на върта. Аз като цяло не, че съм много полезен, ама... Това беше чист автогол. Бях назад. Ти проседах назад. Ще с мен и да проседава гъс. Да, той е дал назад, значи простено му. Да. Както виждате, уникални сме първите 30 секунди и ето това става. Игрите просто бяха за графика, аз просто не съм надел. Да, ние може би това ще играме 3 игри на Rocket League, ако решим ще има и четвърта.
Но ще стане много дълго видеото. Една игра по 5 минути, мислим точно 15 минути да бъде видеото. Точно не! Точно колкото 3 игри. Няма булзове. Тук нямаше булз, нямаш нищо. Тук... Заради тези паузи между головете, ако играме точно 3 игри, те ще станат точно 20 минути. И мислим точно толкова да играме. Да не прекаляваме с времето, защото... Тази топката много гадна, тя продължава напред. Прехвърлих го. Сега засека... Не. Отзад съм. Така че дай назад. Той е да... Мали, му гадно я засека. Гледай го. Човек. Тия са много добри. Много добри. Просто имат повече буст от мене и просто не ми достига буст. Много са добри тия. Ама нищо не пречи. Си... Булт си бок. Защото по-важно от буста в тази игра няма. Да, за хората, които не знаят, Rocket League игра с коли и вие карате кола и трябва да вкарате голове, нещо като футбол с коли. И ако нямате буст, няма как да стане. И гол! Втория ми гол през живота. През който съм играл Rocket League. Добре. Давайте. Аз съм свършил в този път. Не сме слаби. Не, пак пусна. Или не сме слаби, или не сме силни. По-скоро, не знам. Не можа да го префърна. Много гадно от кожа. Много гадно я даваш. Сколько съм дала с това ме удариш в мен. Мали! Тук стана нещо гадно. Да, ти си. Прескочи го. Пуст. Сега ще ударя в стената. Да, знам, ще направи. Затова давам назад. Ударя. Човек. Това знам така е. Отклоних. Тия са добри. Майко. Така като стана много страшно. Не, да му се не види. Отскочих. Да му се не види. Човек, отскочих. Тъпата кола. Гледай се. Лека изскочих. Това беше много мазно. Не, защо бе? Не бе, брат. Пусто ми. Какво стана, бе? Защо така стана, бе? Как я засичаш така, бе? Това ще цитира? Само да... Аз дори не бях вътре. Беги! Няма буст. Той ни помогна. Този египтянин. Сега. Мали! Какво ста? Пусто. Дай ти ми бъде нещо. Това трябва да е много добре вътре. Так. Какво стана, бе, брат? Какво стана, бе? Момента! Какво правиш, бе, Ванка? Човек, те са наши тия, просто за това не ме остават. Не. Тук, човек. Би, та топка, бе! Браво, гол, Анкър, Меси! Айде, чуе! Както виждате, 4 на 2 ни водят, но няма значение, защото поне вкарахме голове. Само да видя... Добре, няма да виждам нищо. Когато вкарахме 2 гола. Аз не знам сега колко игри сме играли, знаем ли? 2. За теб само чухня. Така? И защото още не знаем от какво искаме да обработваме и за сега няма да има обработки, но в най-скоро време като станат, може би след още 1-2 видеа, може би сигурно,
Или може би малко по-чко, или 3-4. Добре, просто скоро. Защото ние за сега качваме май всеки ден, даже всеки ден май по 2 видеа качваме, или има дни, които качваме по 2 видеа. Всеки ден по едно, ама има дни, които качваме и по 2, така че не мога да... Добре, може би... Айде, трети ми гол, има хетрик. Може. Добре, както казахме, ако на ден качваме 1 или 2 видеа, защото понякога качваме 2, понякога 1, този ден може би ще има 2 видеа, зависи както го преценим. И да. Не, това ме удари. Да се, че няма. Чай. Да, тук да смета. Ей, тримата, пък аз и двамата. Само да видя колко време снимаме. Добре, 15 минути снимаме. До тук ще спираме с това видео. Само да покажа, ако някой иска, тези игри имаме. Ако някой иска, може да играме някой от тях и да си знаете. Ударете палец нагоре, направо го струшете, абонирайте се с канала за камбанката и не забравяйте да гледате другите видеа. Довиждане!